Здравейте! Сега ще гледате едно четене на тема, която между другото вече съм правила веднъж в канала, а именно какво е мнението на вашият любим човек за вас на този етап. Отпускате се, представяте си начина, по който изглежда този човек, начина, по който се движи. Настройте се положително към него, съсредоточете се върху неговия образ, повторете името му, датата му на раждане и нека видим кой е той. Отпуснете се, кой е той, в каква енергия се намира сега в този момент този човек. В живота на този мъж има една трица чаши. Една жена, която е много нежна, много чувствителна, много емоционална и много грижовна. Много женствена също така. Конкретният мъж тук излиза в енергията на края на мечовете. Тоест мъж, който е логичен, мъж, който е арогантен, мъж, който е студен, човек с много по-така труден характер, някой, който не позволява на чувствата да го превземат. Това е човек, който има изкривени представи за любовта, за романтиката, за начина, по който мъжът трябва да показва уважението и обичта си към една жена. Осъзнат при всички положения. Това е човек, който е много силен характер, човек, който държи чувствата и емоциите си под контрол. Много тегъв характер, бих казала. Възможно е този човек да е изправен пред вземането на едно изключително важно и трудно решение. Още кой е той? Човек, който се впечатлява от огнените, страстните, енергичните и ярките жени. Такива жени, между другото, много привличат неговото внимание. Човек, който държи на стабилността, тук по деветката на пентаклите, който е независим, който е материално обезпечен също така. Човек, който много държи на това да се представи добре пред обществото. Обществото като че ли да има много добра оценка за него като човек. Определено тук става въпрос за мъж с качества. Човек, който наистина е стабилен, който и държи на стабилността в живота си. Тук обаче по кулата нещо се е разрушило. Какво по-точно се е разрушило тук? Искам да знам. Много бързо, много някак ненадейно се е случило това. Какво се е разрушило? Като че ли този човек много бързо е осъзнал нещо. Много ненадейно, много неочаквано е осъзнал нещо. Какво е осъзнал този човек? Какво е осъзнал? Какво е осъзнал този човек? Я да видим. Осъзнал е като че ли, че трябва да бъде малко по-смел. Осъзнал е, че трябва да бъде по-инициативен, че трябва да покаже малко повече желание, малко повече характер, малко повече целеустременост, малко повече като че ли желание за близост, било то емоционална, било то физическа. Това е осъзнал този човек. Какво още е осъзнал? Осъзнал е тук стойността на една жена. Осъзнал е истинската стойност тук на една жена. Като да е осъзнал, че всъщност тя е далеч по-стойностна от това, което си е представил и от това, което всъщност е мислил, че е. Като да е видял изключително достойна и като човек, който е изключително някак, бих казала, на високо ниво. Това е идентификацията на вашия любим човек. Какви са вашите отношения в момента обаче? На какви отношения се намирате на този етап с този човек? Това също е една допълнителна идентификация, която можете да използвате, ако прецените, че
самата идентификация на човека не ви е достатъчна. Така, какви са вашите отношения в момента? Така, вашите отношения в момента. Какви са вашите отношения в момента с този човек? При всички положения тук става въпрос за отношения, в които е възможно тук да е имало намеса и на трети човек. Аз обаче тук не виждам отношения, които са скорошни. Това са отношения, които са претърпяли изключително много, бих казала, сривове. Много бавно са се развивали нещата между вас. Много мудно, някак много търпение е трябвало да влагате вие, ако сте искали реално тук нещата да се оправят или тук да се развият по някакъв начин. Жената тук е била изключително стабилна, може би и искаща стабилност в тези отношения, държаща на стабилността, на сигурността, на безопасността също така. Изключително много болка тук е имало. Независимо от това дали има тук тройна конфигурация или не, то болка тук със сигурност е имало. Чувство на предателство, на лъжа, на някак пренебрежение. Мъжът тук обаче е бил страстен, бил е огнен, бил е някак инициативен, показвал е като че ли желанието си за това да има някакъв вид контакт с вас, близост с вас, но това е било на приливи и отливи. Т.е. той ту е идвал, ту си е отивал. Тук е имало някаква бедност. Тук вероятно мъжа си е играл с вас. Обещавал ви е някакви неща, които така или иначе не е успял да реализира. Просто защото тук е правилен баланс между вас и между друг човек. Сега възможно и тук да става въпрос между, да кажем, между вас и между майката, между вас и между децата, ако този човек има деца от друга жена, между вас и между работата, нали. Но този човек не е бил напълно с вас в тези отношения. Т.е. той е така проявявал внимание и към други неща. Към какви по-точно? Я да видим. Към какви неща този човек е проявявал внимание, освен към вас. И тук в един момент нещата са се срутили. Може би обръщал внимание на своите си мечти, своите си цели, точно така на своите си амбиции, на това като че ли да излезе от една ситуация, която е била замръзнала и в която не е имало движение. Още какво по-точно този човек? Секунда. Да, вниманието на този човек е било дадено и на нещо свързано с неговия имидж, с неговата работа, с някакви негови цели извън вашите отношения, в които той трябва да прояви като че ли всичките си дадености, всичките си така възможности по-точно. Всичките си надежди, всичката си енергия, целия си характер. Но тук е имало бедност. Тук нещата не са вървяли гладко.
не е по начина, по който на вас ви се е искало. И това е довело до един срив. Един срив, който пък от своя страна до какво е довел? До една зависимост. Дали вие чисто емоционално сте се привързали към този човек, дали тук вие сте се обърнали към алкохол, така цигари, дискотеки и така нататък, нали, не дай си Боже, но казвам го в случай, че е истина, това може и да не е точно така, но тук се усещате зависими изключително много. Така, какво чувства този мъж към вас? Какви са неговите чувства към вас? Какво чувства към вас този човек? Какво чувства? Този човек се пази от вас. Този човек се защитава от вас. Чувства ви като много близки, като много някак близо до сърцето си, до семейството си. Възможно е наистина да сте близки до неговото семейство. Чувства конфликтна ситуация тук, че има между вас. Този човек се е затворил, мълчи, не предприема действия, намира се може би в някакви свои вътрешни противоречия, усеща, че трябва да защити нещо свое или нещо, което... или себе си по-скоро. Още какво чувства този човек? Иска да поема обаче контрола тук над събитията, които предстои да се случат. И една последна карта ще изтегля. Какво чувства към вас? Този човек чувства една лекота. Когато е с вас, усеща лекота. Но този човек според мен не е възприемал вашето отношение като нещо сериозно. По тройката на чашите, тук това е една от най-така, как да кажа, повърхностните карти. Тук усеща флирт, желание за това нещата между вас да бъдат леки, приятни, да има някакви закачки и до там. Някакви леки, приятни разговори и до там. Продължавам с следващите въпроси в втората част на видеото. Така че ако искате да разберете какво е мнението на този човек за вас и отделно да получите съвет от таро картите относно ситуацията, в която се намирате и самия човек, то идете и изгледайте остатъка от видеото.